Център за славяно-византийски проучване е създаден в 1986 година от нашия патрон, след като той почина и носи неговото име, от професор Иван Дуйчев, един от най-известните историци български в света. Той винаги казваше: Аксиния, целият наш труд, който правим, и е чиста наука, не струва и пукната пера, ако той не достигне в една достъпна форма до най-малките от училище, през университета, до една широка аудитория. Читалищата са точно това място, което се занимава с популяризиране на тази, бих я нарекла, висша математика, която е управенето на описи. Това е най-тежката, най-трудоемка, най-неблагодарна работа, когато я правиш, но невероятна тръпка има, когато попаднеш на нещо, което никой не е работил и ти трябва да го атрибуираш. А това означава да кажеш кой век е направен, от кого е направен, каква школа, ако можеш, горе-долу датировката, ако той е хартия, тъй като в хартиените ръкописи имат и водни знаци и много лесно, много по-лесно се датират. Миналата година госпожа Лазарова дойде в центъра Дуйчев и започнахме разговорите за сбирката, която е при вас. Една сбирка, която се оказа при работата на колектива, тъй като тук сме три от авторите на колектива, освен моя милост и професор Васе Велинова и госпожа Нина Вутова, която завежда ръкописния отдел в Националния исторически музей. И разбира се, имаме един колега Асен Атанасов, който се занимава с музикалните ръкописи и най-между нас. Радвайте се, че вашите така предци са били хора, които много са обичали града, които са имали чувство за отговорност и са подарили, защото цялата ни сбирка е дарение. Подарили са, значи, точно на читалището, на това, което дава просвета на една широка публика, подарили са тези книги, за да ги ползват всичките.